започваме. Добре, може малко да почакаме. Добре, ще се върна който за тогава. Добре, върнах се. Сега няма да играм на тези нива. Значи играм на места новите. Добре, напреде. Добре, и до тук стигнахме. Добре, усилваме звука. Купуваме звука и започваме. Не става с звука. Добре, това е втория клип без звук. О, да, това гледам, това уреди го знам. Много готино. Добре, още едно. Добре. Пеу! Това за тази игра е направо... Да, тази игра бързо минахме. Добре, тогава да преминаваме към следващата. Мисля, още 4 игри, да. Ще изиграем още 4 игри. Добре. Това да където плажното. Един мой приятел има тази игра на компютър и съм сигурен, че е стигнал до плажното. Но има много по-хубав герой от моя. Че моя първоначалният герой. Нямам нито друг. Дори имах позволи ми да играя една игра с един друг, но нещо заби и умря бързо и изтъкна другия герой, умря бързо. Аз умря. Се блъсна бързо. И това... тук палям огньо. Добре, ударих ръце. Добре, ще се върна, когато клипът се върши. Добре, върнах се и се оказал, че звукът се е върнал. Това е. Това е много хубаво, но не знам какво стана с звука преди. Но няма значение. Сега да продължим играта. Бабау. О, моя улица. За малко. Не минах. Още 3 игри да изиграем. Трябва още 3 игри. Защото казах, че 4 игри ще изиграем. Добре.
ekranu. A! Niech zrobi. Dobra, może jeszcze to postawmy. Dobra, patrzcie, bo dokładnie posłuchajcie. Dobra, wolności. Dobra, продолжamy. Иначе поне взехме едното. Добре, сега да продължаме следващата игра. Добре, това е последната игра, която ще играем. Много ще бъде последната. Добре, почепването. Като нинджа се търкаляме. Ninja Master. Хуя! Papaya. Явно тази игра ще бъде последната. Далеко се. Добре. Чао.